Къде е човек? Не знам бе. Борко, после ще си ги вземеш, човек. Мърсни за оттам. Човек, всички са пълни шах и мат. Скривай само по земята, какво става, човек? Война, война, война. Пиенето просто беше доста и другата стая един прозорец се щупи, като е тост тука, ама не беше тост, ама съжалявам, той е последен ден. Няма да не се напим, човек. Някой са шахмат, реднета повръща в нейния кенеф, тъй като иначето смята да се ебът или какво да прави, що с адски пен. А Илян, защото му е голям ръб, дощупи го прозореца, човек, и просто и голям ръб. И цялата му ръка е в кръв, човек. А Иво Мангалът мисля, че само той не е пиян, пък той е най-пиян от всички. А Борко не знам как човек днеска е най-пиян човек. Но това е за днеска. А вчера, ако знаете Калин как заспа на туалетната си, няма. Тихо малко. Ето го Борко. Ама ние няма да спим в тази стая, Борко. Ще спим в другата стая. Ама той е добре днеска, човек. Хубаво, че не пи много. Ама Илян е най-зле, човек. Илян днеска се напи. Ето го Петър, който пи малко. Кажи, Петър. За кой цупка е? За мен е тя. Ето това кочи на човек. Празни бутилки, тонкони. Ето сега Илян вика от някъде. Чакай да го видим Илян. Илян! Къде е вика Илян? Може да си го намериш. Ето го Илян. Нещо Илян. Утре да се видиш. Илян е безумно. Мислиш, има нещо ли? Да, човек, удари се. Ето го Иво Мангала. Мисля, че не е пил, ама е пил. Иска да ме наби, ама той няма наби, защото не е приятел. Добре. Така, продължаваме нататък.